Това е Начо, къде си дига ръката. Познавате ли го Начо пияницата? А, Начи? Здравия, Светлана! А сега снима и полицаите, къде го чакат. Къде си? Чака да снима сега полицаите, къде ще дойдат да приберат Начо там на моста. Ще дойдат да ми приберат големия смок. Чакай да покаже жена ми как кое е риба на плувка. Ще ме пажат мене те. Ето я, тя не мога да намери плувката къде е. Я не мога риба, аз ще да си пия. Заради те перас, бяхме дигнали предния път. Митев, яла тука, Митев. Стена е толкова. Тук си там не кълве, нали знаеш, яла тук. Е, те също където минат. Борделото, да покажеме. Ето го и Мончо е, и Мончо е тук. Аз ще го документирам, утре го покажа на Анио. На здраве! На здраве! О, девойчета се мръдни настрани. А така, изгони девойките. Начо хулиган, изгони твоята девойка. Айде, отиде плувката на брега. Жена ми може да фърля с плувка, вижте. Милка, бе. Сецай, пиле, сецай! Ма не знам, маченгетата яко кават на моста. А, тръгнаха, чакайте да видим полицайите как се отиват. Върват яко. Това са полицайите в Испания. Снима ни маста, бе. А, масата. Е, бати масата, голем камък имаме, я ще такъв камък. Това са простите куки. Така. Тук е едно мезе и ракия. Тук пак ракия, и ракия, и ракия, и ракия, и само ракия. Че какво им показвам на куките. Чакай да видим толкова покана на полицайите. Нема вече, бе. Среден пръст. Тия след малко като дойдат и ще кажат какви сте вие, откъде сте и що сте и за какво са борите. Аз ще им кажа, че в нашата държава това означава здравей. Така кажи им. Ето го и рибарчето идва, калиткото. Идва, качва камъните, да снимаме камъните. Какво мил? Лова риба, бойте от вас. Ага, да. Ти фана, нали? Колко и ние. Прелива там. Да, мил, на брега. Къде? То на брега сомове не излазят. Там тия вече. Тя дойде пувка. Дойде пувката, тя пувката ще дойде. То сега носи тече. Че аз нямам въйците, ми каша клъвне, ама нещо не кълве да е. Дрън! Еба го звънец от тия водата. Ешо уния пичове там, има 16 човека на уния брег. Ти се ебаш, ама сега като те заби някой вейца в водата ще видиш. Еба го телефона го зафърлих, братко. Само да ми клъвне. Ще узяш му. Виж розовите гащи какво прави. Розовите гащи чака. Станава като Рамбо. Много е яко. Какво тя съм допил? Цури! Начи! Погледни тука, Начи, така, Начи. Той не чуе, бе, той го ще отсека. Става крайника, той слуши на цяла лева. Пенсионирал са. Мончо яде салата. Вижте го как го... Мали, гледайте го колко е гладен. Ебати как яде Мончо. Она го изслушила от тебани и оня ми вика: тя ако остане още 2 месеца, са вида 90 кила, виж го. Виж го на кое заприличал. Се встане. Гледаш рани, така скачат, братко, ти си влево навътре, тия скачат на брега. Моята плувка пак излезе. Стая лапим по една ракия, не са претална от коси и щално тази улица. Ракията с гремънко. Ама коя да кълве? Моята, нали? Аз ти казах, че ще бъде първо тая. Ти ли си карака тука? Ама защото, нали викаше, че да покажем майстора. Ето го идва рибара. Ще стане бъдица риболовка тая. Таша е риболовка. Тая. Става колкото съм ловил моето момче, през живота си не си фаща. През живота си не си ловил толкова риба, колко... Жена ми, покажи се. Следващия път е твой ред да така. ставаш, значи. Айде на здраве, момци. Само мен нема кой ма снима, да ела да, че е на видео, идвай насам. Плащам ти да млъкнеш. Я Мончо си снимам. Това беше за компанията с розовите гащи. На здраве. На здраве. Това е мъжа ми, пияницата му викат. Алкохолика по-културно. Алкохолик. Младеш уя пъти, хубаво виждаш. От анонимките, ето, надига чашката. На здраве, Наче.
Оп, другата анонимка, най-големата. Най-голямата. Най-голямата. Аз съм основал клуба. Клуба. Само аз ги твое- приемам в моя клуб. На твое име е клуба. Клуба е на анонимите алкохолици. Да, значи. Къде взема? На уиски вие не щяхте. На мен да си ми На казал анонимите алкохолици без розови гащи. Ракия. Такова. С розови Розови. гащи? Не. уиски. Розовите гащи. На мен не си ми казал нищо. Че аз взема бира. Оп. Мончу не може да стане. Ай, какво внима? Ти много развиваш теории тук с мене, а като ти клона на първия път и... На по-долу. Ти може да знаеш как ти говори на милиция. А? Пиле, какво ме снимаш мен? После ще има свидетели там такова. Пожилката излезе, това да рече добре. Ще има доказателства. Как роби в коловото? Кой ще разбере клубото от вас? Татури си два камъка. Толкова ли те мързи? Малко ли камъни има по брега, А значи, а? защо? Да видиш кога е така уверена истина, кога не. Ще сложа доско хонес. И не бягай търчи тогава като нормален, не седи там по роза и гащи. Боли ма розовия уй. Сайде! Черешки. Порозове, бе! Еба си мама, ти си няма като печел долу. Само да му отвориш това. Снимай вейцата, жената. Твоята плувка на брега, тя няма файн. Тя и въздуха заминава там. Не барай там, какво бараш? Като увеличава. Увлечава, не дай, че нищо не види. Вечера запука някой нещо, че не видиш чудо. Колата не е много далеч. Не, аз влизам първо водата, да не му е я, че съм Ти се си намукал. сигнал, ти в Масанар влиза в барата, та няма влезеш тук. Ти сега използвай сега да се баваш, ама мен ма боли. Кое? Тебе те боли? Боли! Защото Моля те, ако беше спри! влязъл ти дъртио, да беше се пречукал там, да беше пукнал. Там имаше има дърт, нали? Я не съм Учи толкова... влязал аз, човек. Ма, Аз се беше субмаринизмо. Ма да не съм толкова шашев като тебе, влазам бе. Тето, сега го избери, че аз нещо повече. Я за каквото... Ако беше тази шпани се Това удара много на люти някой да скала, бъде, се пукне чисто ти, да което бъде, е това там, люти се да бъде. остане бе, човек. Аз как панах учи само малко нинджа с златен. И я го имам баш как е нинджа. Я го имам баш как е нинджа. Нинджа ли си, значи? Много е нинджа. Нинджа или нинджа? Нинджа. 12 отре по камък. Яш ми е хуинджа. Не говораки за... За газакис. Дай за на палка. друг езикис. Значи, ама тя водата се сипи, ама не може да стъпиш, ще завлече. И аз варя по камъните, ама те пак и не хлъзга, бе. Фърли ли грабината? Ти пе къде си виждал хлъзгави камъни в водата? И аз стъпвам, ама леко, леко така е. Като се сипа, брат. Ма ти виждал ли си тромана мечка Какво да играе? на 3 ръки и какво прави? Люста! И тихо стъпвам. И люста, ама тък ме стъпвам на другия камък отсреща, той е един голям. И тък като са такова и само един се изправи тиквата в другия, бе. Да се фърлих на една страна, ама... Пада срещу Като камъните се и вика, ръча. камъните падат. Ама влизам по боксерки, обаче отгоре с тенската. Викам, тази от тук повече не са намок. Като панах човек от до тук. Добрат лягат. И това седи.